местния Пирин влезе в А група. Това стана факт официално и днес след демонстративен матч между бивши и настоящи футболисти на отбора. До там стигна, след като в последния кръг Пирин Гоце Делчев спечели служебна победа на Чавдар Бяла Слатина и узакони влизането си първо в историята в групата на майсторите. Възпитаниците на Яков Попарков наистина направиха хубав спектакъл на градския стадион Гоце Делчев пред повече от 1500 зрители. Демонстративният двой продължи само едно полувреме, 45 минути, и завърши с атрактивното 6-5 за настоящите футболисти на отбора. В имената на бившите футболисти личат доста познати, като на Костадин Башов, Илия Тавров, и двамата играят в Кипър, Димитър Кушевски, бившия капитан на отбора, който сега играе в Банско, Димитър Парасков и още много други. Въпреки предварителния анонс, Димитър Макриев, който е може би най-известният футболист от Гоце Делчев, така и не се появи на терена. В момента той играе в Александрия, но иначе е собственост на елитния руски Криля Советов от Самара. Колкото до спектакъл в днешния отбой, той бе гарантиран. Главен съдия на матча бе бившия футболист на Пирин Гоце Делчев Иван Панчелиев. Стигна се и до куриозни и любопитни моменти, като страничен съдия, който може да вкара и гол в матча. При една от дуспите, която бе вкарана от Ангел Юсев за символичния гостуващ отбор от бивши футболисти на отбора, на вратата дори застанаха двама вратари, Павлов и Абдиков, но всичко в името на шоуто, а спектакъл се получи и сега всички вече започват и таят надежди да бъде лицензиран местния стадион, което означава доста работа и ремонт по него, за да може и любителите на футбола в Гоце Делчев да гледат своя отбор на градския стадион в града.